И за всички, които ме гледат на самия 1 на 1, днес ще правим поредния клип на gar.pro. Вече съм 40 000 точки. Минавам към, сигурно като толкова извинявам, ще мина към 50. Или пък не. Охо. Не знам аз къде отивам, просто си ходя къде си искам. Аз съм на 4-то място, тъй. И това, че когато умра се ще спра клипа за драматична пауза! То път къде се взе толкова големия тук? Той дойде от нищо. Моли! Натам трябва хора. 38 000 точки съм. Аре, дайте да ви лапа малко да е. Остават 8 минути преди края на картата. Аз търся някакъв голем да го лапна. Казах голем, не 5 сантиметрови. Дали като се обърна към този, той е по-голям от мене? Да, по-голям е. Той ни е проблема. Искам айде да изяде. Край. Натам, бързо натам. Останаха малко време. Пак съм 38 000 точки. Ама ето там като го изям, къде се разпръска като луд. Как искам да го изям, това ми пречи тук, защото като се разпръска. Ето, по-малък. Но там виждам един голем. Фанчо, ще пуха. Не, лошо! Казвам си бай-бай вече. Спасих се. Ще да мина към станция умиране. Или пък похапване. Ако мога да се разпръсна, ще да ги изям. Аре бе! Дайте малко храна на бъткоша ми. Аре, че остат 5 минути преди на края на завършването. Айде, леле майко! Още ли съм 130, от тогава нито една точка не съм набрал. Опа! Омага! Без това нещо не виждам. Кой му ме заде? Но като гледам... Не си представям какво ще стане, ако се разпръсна. Просто не си представям. Ама представям, че ще ме издадат, това си представям аз.
Не си представям какво ще стане, ако тук тук се разпръсна. Не знам какво ще стане. Просто не се знае. А знаеш, от мен ще излизат сега. Аре бе, съберете се недолни нещастни. Така, като говорим за това се изнервих яката. Плюс. Минус. И след като умрях, това беше за клипа и айде чао, защото сега ще си троша компютър, където умрях.